Часове преди началото на общинската сесия, стотици жители на Несебър се събраха на протест в подкрепа на своя кмет. Може ли тази гражданска обич, това присъствие тук да бъде купено? Ние сме малък град и се познаваме всички. Смятате ли, че Николай Димитров би бил избран за четвърти мандат, ако той се ползваше с някакво лошо влияние или мнение? Това и затова сме всички тук да ги подкрепим, да се помолим на управляващите да видят истината и да ги освободят. Тези, които са престъпници, са на свобода. А невинните ги водят с белезници, законно избрани и читави хора. Ние вече тук 20 дена живеем в някакво напрежение и не знаем какво ни очаква. Гласувахме, дадахме си уж демократичен вод с правото на Конституцията на България и в един момент се оказа, че то просто е нямало смисъл. Едва ли не започваме да се чувстваме виновни, че си дадохме гласа за Николай Димитров и сега той изкупува някаква вина за нашия вод. На практика така излиза. Минути по-късно Николай Димитров бе конвоиран от съдебна охрана с белезници на ръцете и с сълзи в очите си, посрещнат от множеството. Заедно с него бе и другият арестант Петър Хрусафов. Протестиращите изгледаха на голяма видеостена цялата клетва на кмета и общинските съветници. Първите думи на Димитров пък бяха благодарност за Несебърли. На тези, които създадаха тази интрига и тази провокация, не пожелавам, повтарям, не пожелавам да изживеят, да преживеят това, което преживявам аз и моето семейство. Благодаря на Господ, че закриля мен и моето семейство в тези тежки моменти. Общинската сесия се превърна в най-необичайната в цялата история на местната политика, а и тази в страната. Въпреки пуснатата молба за нова дата за промяна на мярката за неотклонение, специализирания съд все още не е насрочил такава. Днес обаче защитата на Николай Димитров е пуснала и сигнал до институциите. Днеска подаваме, входираме сигнал до главния прокурор, Върховния касационен съд, Висшия съдебен съвет и до всички останали институции, които се занимават със случая относно незаконосъобразността на действията на специализираната прокуратура и специализирания съд. Следващите 6 месеца Николай Димитров, дори арестуван, но положил клетва, ще продължи да е кмет. В отсъствието му служебните задължения остават в заместник кметът Виктор Борисов. Протестиращи заплашиха, че ако прокуратурата реши да поиска отстраняването му от длъжност, протестите ще преминат в гражданско неподчинение.